Скъпи приятели, добре дошли на тази презентация, която съм приготвил за вас. По идея това беше направено за курсистите от курса Пещерняк, но като почнем да я правя, се оказа, че е хубаво да сложи някои неща, които всеки е хубаво да види. И затова се направим доста интересно и доста нови неща ще видите тук. Сега първо трябва да се извиня от името на клуба, че я отлагахме доста време. Първият виновник беше Хуби, която имаше лекция. Клуба на пътешественика и трябваше да я преместим от 15 март на 1 април. Затова за назидание ще поканим следващия път тя да покаже какво е лъгал пътешествениците. Не. Между другото, тя приказва изключително интересно и пътешествията ми са много интересни, така че вервайте ми, както казваше царя, наистина се струва да ги чуем тия неща. След това я отложихме за 1 април, а пък аз се оказа, че не 1 април, а 1 март всъщност. Оказа се, че в 4 часа сутринта трябва да лета за едно заседание в Европейската комисия и тая причина го отложихме с още 2 седмици. Следващата сряда беше 8 март и въобще стана едно голямо мазало. Но може би чакането си е струбало. Това ние ще го преценим. Да, естествено. Аз нещо не казвам. Сега, тук има млади и много опитни пещерняци, обаче не знам дали някой от вас си е питал въобще какво е пещера. Кой може да даде дефиниция за пещера? Дупка. Това е нулевата. Нулевото ниво на дефиниция дупка е, да, после. Тая дупка какво трябва да има, за да бъде пещера? Каманика. Добре, още. Това беше, когато ширината на входа, всъщност дълбочината на каверната е по-голяма от ширината на входа. Супер! Значи ти си супер, номер едно. Обаче има още едно изискване. Това е наистина, такава е дефиницията, която е призната. Още едно изискване има. Ако е толкова пещерата, примерно и с такава дупка, пещера ли е това? Колкото една котка да влезе вътре. Не. А така, защо не? Отвор. Защо някой пещерняк не може да се забравя вътре? Тогава какво е второто изискване? Да може човек да бъде. Е това е. Значи пещера е подземна каверна, която е по-дълга, отколкото е широка и висока и вътре да може да влезе човек. Това е на геоморфолозите дефиницията и това е най-добрата. Така, това го дадохте вече. Сега, какво е карст? Кой ще каже какво е карст? Или карстови скали, да кажем. Айде. Това са скали с биологичен произход, които могат да бъдат разграждани от... Могат да бъдат и с неорганичен произход. После, извинявай, че те прекъсвам. Ами, които всъщност могат да бъдат разграждани от водата. Разтваряни. Да, обаче представи си, тия скали се намират близо до Северния полюс. Сигурно ли е, че ще стане карст там? Те, ако са покрити от лед и няма течна вода. Това е така, обаче, когато има лед, има и нещо друго, което е много силно в тия студени времена. Това е ерозията. Карстови скали са такива скали, в които скоростта на разтваряне е по-бързо от скоростта на ерозията. Всъщност това е. В действителност, в повечето случаи, това са карбонатни скали, но има и некарбонатни, има и гипсов карст, има и халитен карст. Халит е камъна сол. Така. Следващия въпрос. Какви скали може да има пещери? Как
Кратери са сигур. Да, но дали си само те? Вулканични. Да, също. Още. Всякакви. Значи, ако вземете да четете писанията, особено това, което е за курса за Пещенак Нереве, което е писано от Алекси Жалов, и което всъщност това е, което той е разбрал от тази тематика за Карста и е ниво 50-те години на миналия век. Там се говори само за карст, тук аз в тази презентация ще говоря не само за карстови пещери, и за други видове, които също са много интересни. Така, сега следващия въпрос е какви процеси могат да доведат до образуване на пещери. Структурни. Изведрително-денодационни. Добре. Какво ще рече това на български език? Какво беше... Значи изветрителните пречат на образуването на пещери, както видяхме до сега. Не са неземни постури. И това може, да, и това може. Но обикновено пещерите не се образуват от това. Вода. И какво прави водата? Разтваря. Супер. Значи това е първият процес, е разтваряне и от него се образуват карстови пещери. Това обаче, когато водата идва от повърхността, ако идва от центъра на земята, какво става? Какви са тия пещери? Как се казва? Как се казва тая вода? Термална. Още, по-точно. Да. Термална, да, ама тази, която образува пещери, се казва малко по-различно. Хидротермална. Значи това е вода, която идва от центъра на Земята и тя образува хидротермални пещери. Такива има в България, ще видите по-нататък. Следващия процес, който е води до образуване на пещери, то е действително с изветряне, но това нещо обикновено са вторично образувани пещери от вулкански скали. В България също има едно голямо количество такива пещери. Те се наричат ерозионни пещери. Следващата друг процес, който води до образуване на пещери. Изливане на вулкан. Да. Значи това са вулкански пещери, да видим дали това са ми... не. Разтапяне. Какви са тия пещери, да се образуват от разтапяне? Ледниковите. Точно така. Супер. Така. Следващото е втвърдяване на стопилка. Това са вулканските пещери. Това са лава тюбс, които се наричат на английски. И последния процес, който някой го спомена от вас, това са тектонски движения и пещерите се наричат тектонски пещери. Това са пещерите, които могат да се образуват във всякаква вид скала. Тук ще ви дам някои примери. Ледникови пещери. Това е една ледникова пещера в Хималаите. Тези двамата биндюрника, които седат тук, бяха единствените, които дръзнаха да влязат вътре с мен в пещерата. Всъщност единствения, който влезе, беше качвал два пъти Еверест. Обаче след като тук почнаха да падат 100 кг камъни, много бързо взеха да му стягат до тушите и излезе навънка и гледаше как ще падна някакъв камък по моята глава. И това правят в момента. Това, което е необичайното, ако забелязвате, тук гледате от пещерата в небето, т.е. пещерата е много висока. Това са всъщност ледникови парчета. Как я намерих тази пещера? Това е моето тяло, което виси със страшна сила в една цепка в Хималаите. Значи всеки долинен ледник е нацепен с едни такива големи цепки. И шефа на експедицията, като разбра, че иска да влизам в тази цепка, той каза, а ти не си луд, знаеш ли, че 50 майстори на спорта по алпинизъм са загинали в такива цепки. И аз му се изхилих гадно, ха-ха-ха, е хидно, викаме ми, да, аз не съм квалифициран да загина в такава цепка, защото не съм майстор на спорта по алпинизъм. И взе, че навих тук не са на трите глушона. Ето, това е системата. Това са ледени клинове, които са всъщност едни кухи тръби с резба.
Ако не паднеш, е добре. Ако паднеш, не могат да те извадят по никакъв начин, защото тая цепка действително се заклинва надолу. И ако паднеш, ти непрекъснато се набиваш вътре и това е лед и няма бавене просто. Това е причината, това е пак моето тяло, по-скоро главата ми. Тук съм навлязал доста навътре в тая цепка. Използвали ли ще не закрепване като тези? Не. Само в корът? Да. На третия глушона окачване много си беше добре. Но използвах и въже, значи осигуровка на въже и стълба. Това сега си имам самофат тук. Нали, даже и гръден имам с тенденция нещо да постане с стълбата. Стълбата беше отделно закачена. Отделно въжето. Значи тук като влязе, първото нещо, което ми направи впечатление, че отсякъде течеше вода при минус 10 градуса Целзия. Т.е. ледникът не се топил от въздушна температура, той се топил от слънчевото нагряване. Особено на голяма височина, това е на 5000 метра. Височина, освен това, отдолу се чуваше река. Направо, като си влязах в тая пукнатина. И аз тогава реших, че със сигурност под всеки долинен ледник на такава височина трябва да има една пещера. И тръгнах да я търся къде е пещерата и намерих началото на ледника, това, което всъщност видях. И тогава фанах още двама юнаци, доброволци, които дойдоха с мене да ми гледат поне да не се пребие. Ето това е самата пещера, това е върха, това е 1700, това е Челната морена, това е морена, не това, което да допуши морена. Това са камънаци, които са много ръбещи в света. Това е ледник и като влогът, като почна си топи ледника и тия камънаци падат отгоре. Това е един човек горе-долу за скала, това е входа на пещерата. Всъщност аз бях голям късметлия, защото реката, която минава тук, преди няколко години, вероятно, е пропаднала на долно ниво и това се отразбило тук и изтичала някаква много мощна река, която аз като бях там, изтичаше доста по-близко. Сега тази картинка, тук ви я показвам, да разберете къде съм бил. Аз съм бил в една от тези пукнатини, мисля, че точно в тая лица. Те са успоредни пукнатини, това е уста на ледника, която е малко така изкривена в случая. Това е най-ниската част всъщност. Ледника се тече като река. Всъщност пещерата в самия лед ли? Да, в леда. Да, изцяло в леда. Не, никаква скала няма. Това е монолитен лед просто. Това е, значи, този човек 1,80 метра висок, значи това е към 5 метра, отгоре има още 5 метра лента там, да кажем, който е доста така нацепеничък. Общо взето, наистина си беше страшничко, но не знам защо на мен не ми пукаш особено. Тези пещери, освен това, са страшно красиви, особено ако няма камън отгоре, защото леда прозира и те изглеждат сини просто всичко. Фантастика. Е, това е. Това всъщност е фрагмент от предишната снимка. Може да се представи какво качество е предната снимка. Нали? Това е ледника и този човек, който там едва се забелязваше, се вижда доста добре. Така, сега вулканските пещери. Част от тая презентация всъщност е правена на базата на една серия от образователни презентации за обучение по спелеология, която е създадено от Италианското спелеологско дружество и Международния съюз по спелеология. Това са логотата. И те са на свободен достъп. Всеки от вас, който се интересува, може да ги дръпне 57 презентации, които са на ниво университетски курси нагоре, които включват всички въпроси от техническата част на пещерното дело, проникване в пещери, експедиции и така нататък, до научната част на спелеологията. И аз съм използвал част от тях, това, което е условието. Освен това, аз също съм участвал в подготовката на някои тия презентации, имам мои снимки и така нататък. Можете да ги използвате за обучение, колкото си искате, стига да не преработвате слайдовете. Това е изискването. По тази причина аз не съм ги превеждал тук. Ще ги коментираме така както са. Ето, това е една вулканска пещера. Това в действителност е тунел, който е образуван от изтиване на лавата.
Сега, магмата. Значи магмата представлява разтопени силикати главно, в които има свободни иони, силицио и кислород 4 групи, газове също, които са разтворени. И разтопения материал може да бъде в равновесие с някакво количество твърди кристали. Така, силициевото, съдържанието на силициев двуокис, температурата и присъствието на кристални фази влияят върху вискозитета на магмата и съответно върху нейната способност да се стича върху повърхността. Основната лава, или базичната, както наричат геолозите, има по-нисък вискозитет, докато киселата магма има по-висок вискозитет. И тук са показани скалите, които се образуват. Сега за нас специално интерес представляват екструзивните скали, които се получават от охлаждане на магмата върху повърхността на Земята. Те образуват директно пещери. И съответно киселата магма образува реолити. Имаме такива пещери в България. Средно киселата андезити също има такива, но те са вторични, значи те са ерозионни пещери в лава. И основната лава образува базалт, който обикновено изгражда истинските лавови пещери. Сега, част от пещерите се образуват от ерозия на пода, като потока лава ерозира субстрата, т.е. основата на пода, върху който тече. Еволюцията, т.е. развитието е контролирано от механична ерозия, в резултат на минаване на потока лава върху предварително съществуващата скална повърхност. Особено когато той се състои от нехомогенен или мек материал. Ето ви тук генезиса на лавовите пещери. На горната картинка виждате една бомба, лавова, така наречена, която като изтива, част от лавата се твърдява, става нещо като черупка, след което, ако тази лава изтече, остава пещерата. Това е често пъти срещан механизъм. Сега, много интересен е въпрос за лавовите сталактити. На английски всички пещерни образования се наричат спилеотем. И в един момент имаше една дискусия международна. Спелеотем. Спелеотем, но на английски спилеотем. Темо го наричат. Спилео. Със си си чете това нещо. Термина е въведен от Джордж Мор, аз го познавам лично, един американски геолог. И като взехме да дискутираме това истински вторично образование ли са или не са, шефа на комисията по лавови пещери на Международния съюз по спелеология се изцепи и вика, бе, спелеотем е американски термин, затова няма нужда от международна дискусия. Което направи изключително кофти впечатление. Той е медицински доктор самия, много готин пич, обаче от време на време много началното се държи. Аз след това се запознах с него и станахме приятели, но общо взето тогава направи много ужасно впечатление. Как се образуват тези интересни образования? Те действително са вторични, като те се образуват от вторично разтапяне на тавана на лавовите пещери. Тогава лавата започва да капе на капки и образува такива лавови сталактити, които приличат на истински. Каквито ние сме виждали в България, има такива образования, само на едно място съм срещал, аз специално. Къде? Прилепната пещера. Маджава? Да.
Там има такива, даже той не вярваше, че има лавови пещери в източна и централна Европа. И аз му показах едни диапозитиви, на които се виждаха такива образования. Той каза, да, вика, съгласен съм с теб, наистина. Как се казва Маджарно, може ли? Да. А какво причинава вторичното разтапяне на лавата? Ами, значи загряване. Значи лавата реагира с другата скала и процесът може да е екзотермичен, през което се отделя топлина и резултат на това. Тоест, да разберем ли, вторично изригване някакво... Не, вторично изригване. Това са химически процеси. А, химически. Значи самата лава е изключително агресивна, особено като е разтопена. Тя първо награда до висока температура, второ или е много алкална, или е много кисела. Може си представи сядна киселина, която е награда до 300 градуса, какво ще го прави. Това е. Тя почва да реагира. Водата, която преминава, мисъл, хипотетично в цепнатини над лавова пещера, вода, която преминава от повърхността, тя нещо прави ли? Значи ти е... Ти ме подсети за един изключително интересен случай, който е свързан с едни мои приятели италианци. Етна, вулкана, изригва, при което се образува една нова пещера. Преди години. И те изчакват пещерата да се охлади до 80 градуса и влизат вътре. При което намерят някакви уникални сталактити от някакъв разтворим минерал. Правят снимки, вземат образци и следват ги. Две седмици по-късно заваляват дъжд и тия сталактити се разтварят и изчезват. Така че... Вулканична пепел? Не, те са разтворими просто. Те са някакви сулфати и до там ще стигнем и просто си водата ги измива и край. Да. Иначе водата не прави нищо друго, освен тая поразия, нали? Защото по принцип в лавовите пещери има много интересни минерали. Има някои, които са кондензирали от газова фаза. Например, такъв типичен пример е цинабарита. Това е една червената боя всъщност на времето, която са използвали. Това е жвачен сулфид. И той е много летлив и при тия температури просто го има във въздуха и кондензира. Да. Нали? Аз даже на едно място намерих нещо подобно и доста се бях спекал, защото той е супер токсичен. Нали? Да. Си викам, тук само живак ми липсва. Това, което го виждате е много интересно. Това е Тектонска пещера. Не че в България няма, тази е в Хималаите. Но с нея пак има една много интересна история. Като се засилих към Хималаите, ето този, който виждате, беше по това време президент на Международния съюз по спелеология. Един канадски академик, Дерек Форд се нарича. Той като избра тази работа, вика, бе къде си тръгнал в Хималаите? То там няма пещери. И аз тогава се изцепих и му рекаха да все още няма, но що аз отивам, значи... Което беше съвсем майтап, обаче се оказа истински случай. И това е първата пещера, която намерих, но всъщност, както е образувана, ми е разцепила се скалата Тектонски и е така се отворила. И това си е истинска пещера, наистина, вътре си се влиза доста. Но няма образование, разбира се, няма нищо. Но това, което намерих след нея, просто е абсолютно уникално. Ако знаете, ско иска ли е тая пещера? Гнайс. Значи гнайс е неразтворима вода. Това е първото нещо по принцип. Е неразтворима. Неразтворима, да. Обаче тази пещера има типични форми на разтваряне от тази страна. Всъщност това е единствената известна до момента корозионно-ерозионна пещера, която освен това е образувана по една тектонска тъкнатина. Какво е станало? Всъщност се разцепва се скалата и тук почва да тече вода. При което това е на 4500 метра на морска височина. Там колебанието в температурата е 40-50 градуса годишното. Това е става зимата, минус 30-40 градуса. А защо се смята, че в Хималаите няма пещери, принципно, преди... Не са намерени.
Просто... Да. Те след това се оказа, че са били намирани, но в едни други райони, не в този район, където аз си обяках за сили. Иначе по принцип това централния масив в Непал, по принцип е карстов, обаче там е толкова високо, че ерозията доминира над разтварянето, така че тая причина няма. Така, значи какво става тук? Водата почва да облива тази стена, при което вътре има 25% калциев карбонат в тази скала, който е разтворим на вода. Той се разтваря след това зимата, в резултат на ерозия, останалите минерали се напукат и изпадат като пясък. След това водата пак ги измива и така. Ето тук, например, стърчеше един такъв голям гранатов кристал, пещерата гранатите от стена на тази пещера. А което още по-интересно, на тази стена пък имаше вторични образования, които бяха кръвоцитори, кръвонатни, да. Много странни, много малки, обаче това си истинска пещера. Кръвонато съдържание в нещо като дайка ли е концентрирано в даден област за скалата или цялата скала? Не, цялата скала го има. Цялата повсеместно. Да. Цялата скала го има, след това анализирахме, правихме разни физически анализички, кодирани на структурни и всеки други такива работи и това се оказва всъщност. Тези хоризонталните структури какво представляват? Ами това са слоя, някакви в скалата, просто така е текстурата. Така. Сега, ако знаете какво е това и къде се намира. Причина Кападокия. Аз и съм какво е. Не е Кападокия. Пата? Не е Кападокия. Да не е Мира в Турция пак. Не. Грозно. Не. Гадаме. Айде бе, не сте ли ходили по български пещери? Русенско да не е, да. Да, това е русенски лоб. А тази долната посмъртно няма да познаете къде и затова сега ще я покача. А вижте за от едно и също място. Е, това е същото място. Там е на Афганистан. Това е тази статуя, 40 метра висока. Да, тази, която е джунгла. А тези пещери са ето тук. Това са изкуствени пещери. Това също са пещери, те са изцяло създадени от хора. Тук е много интересно, между другото тази област, когато са правени тия пещери, е била населявана от пробългарите. Още по-интересно е откъде афганистанците смятат, че ни произхожда името българи. Значи те казват така, бол значи много, това е на български значи същото, баба ми го употребяваше. Гар значи пещера на персийски и оттам идва Болгар, т.е. страната на многото пещери. Това всъщност е, това са скални манастири. И тази традиция е запазена в България по християнско време и всъщност Русенски лом е построен, това е първо българско царство общо взето и обитава доста доскоро. Така че тази традиция е съществувала отдавна, така че общо взето според тази версия излиза, че българин означава пещерняк. Така че на мен това лично най-ми допада от всички теории за произхода на името българин. В какви стили са тези? Това е варовик. То е мек просто. Това е варовик и нито и другите са варовик. По принцип може да има някакви пещери, но те си ги разширяват. А в момента тук още живеят хора вътре. Даже има в краката на статуята пещера. Тунела брои ли се за пещера? Значи зависи от тунела. Зависи от тунела. Местните, които в момента живеят, има ли някакво генетично сходство с сегашните хора? Значи сегашните не. Практически много слабо. Има там някакви гени, които са... се смята, че са от български произход, ама те са малко. Историята може да си разправим някой път много дълго. Има разни данни, особено в Индия има много сериозни езикови главно остатъци от тия времена, но това е една много, много дълга приказка. Сега да си дойме на приказката. Този слайд е от моя приятел Гусалово.
с който има някакви статии, той е географ всъщност. И той е написал частта за повърхностния карст от италиански лекции, което е въртопи и големи карстови форми, всъщност това, което виждате. Сега най-типичната карстова форма, това, което се вижда тук, това е въртоп или на английски се нарича долайн или долина. Докато в американски и английски това нещо се нарича sinkhole. Едно и също е, това е въртопло всъщност. Това е негативна карстова форма, която е запушена, тук даже виждате хората си купаят нещо вътре. Какво представлява въртопа? Значи термина въртоп може да бъде използван за всякаква затворена вдъбнатина в или водосмок, който е с диаметър от порядъка на няколко метра до няколко километра и който еволюира в резултат на директно или индиректно въздействие на процеси на разтваряне. Тук ви показвам една примерна графика, всъщност на една такава област с много въртопи. Дъното на тези депресии пропуска вода и при обикновени условия те не съдържат езера. Така, тук има няколко вида въртопи всъщност. Това е въртоп, от който водата дренира от тук. Тоест, това е въртоп от разтваряне. Това е въртоп, образуван от колапс, т.е. от срутване. Това е алувиален въртоп с нанос от речни камъни, пясък и такива работи. И това е суфузионен въртоп. Сега тук съм вкарал и дефиницията въртоп от има една малка книжка, която е писана на времето от Петър Трантеев, който представлява дефиниции на термините на карста и пещерите в България. Ето това е писал той. Въртоп, негативна форма в карста с диаметър от няколко метра до няколко десетки метра, понякога добре затворена, обрасва с благолюбива растителност, понякога с продължение в дълбочина, от тесни канали до пещери и пропасти. Според формата плосък, коритообразен, фунилообразен, кутелообразен, генетично корозионен, корозионно-ерозионен, суфузионен, пропастен или провален, не пропаден или провален, в славянската терминология долина. Долина, всъщност. Сега, това е една много интересна схема, която показва какво се съдържа всъщност и как става отцеждането в един въртоп. Значи повърхността на карста тук под почвата еродира по този начин много развито, т.е. става нещо като някой, ако е виждал филтър за бърза филтрация, нагънат филтър, той много по-бързо пропуска вода, отколкото обикновено. Същата история е с тази повърхност, тя след като е толкова развита, тя много бързо дренира водата. И това нещо се нарича епикарст, всъщност тази много силно развита повърхност, която се намира под почвата. Така, покрити долини. Покритите долини, преди известни като овиални или суфузионни долини, са долини, представляващи една долина с форма развита в различни типове от несъединени седименти, т.е. фрагментирани.
повърхността на скалата, която е под почвата, е много силно развита и покритите скали може локално да изядат седимента, който се намира отгоре, давайки начало на фунелообразни водосбори. Въртопите от този тип се намират в седиментни депозити, и които изпълват големи карстови депресии. Така. Това са заробишни долини. Тук виждате много такива недолини въртопи. Много такива, които се развити по оста на една долина. И по-големите карстови форми и по-интересните, това е сляпа долина, така наречена. Това представлява една долина, която завършва в някаква запушена форма, да покажем някакъв скат, и там се губи водата. Тоест водата, тръгна от тук, тук даже една ръкичка има, виждате, която се губи. Това представлява сляпата долина. Самото място, където се губи, се нарече губилище или понор на български. Това представлява пукнатина или отвор близо до речно легло, където се губи цялата или част от водата на река, идентично с понор. Някои автори приемат губилището като постоянно, а понора като периодично поглъщащ. Това е от терминологията на карста, на българската, тези бели текстове. Това нещо е карстово поле, което виждате. Това представлява една голяма равнина, която е заградена от всякъде от скали. Тя е карстова и е нетипично карстова форма, защото вътре има големи количества седименти и съответно има смесен происход. Това е което знаме тия форми за сега. И какво пише тук в терминологията? Карстово поле, негативна, продълговата или окръглена форма в карста с големи размери, десетки и стотици квадратни километри. Затворено от всякъде с планински хребети и отворено на едната страна, може и чрез пещера. Дъното е равно, покрито с речно езерни наслаги или речно глациални. Страните и са стръмни. От склоновете често излизат мощни извори, текат по дъното, контролирайки направлението на реките и така нататък. Няма да ви прочета това цялото, може да си го намерите и да си го прочетете съответно. Той файл го има на сайта на Химко. Там има едно голямо количество пещерна литература. Може да го намерите там. Не всичко е актуално, това, което пише в тая терминология, но за сега няма по-добро нещо правено. 79-та година мисля, че е писана. Сега, това, което виждате тук, са кари. Карите представляват повърхностни форми на разтваряне, които се образуват в карстови скали. Стопските пирамиди карали ли? Не. Пирамидите тези са пясъчници. А тази област, която е в Мадагаскар, която са ноострените камъри, смисъл, където е много пирамиди да са? Това е кулкарст. Това е характерно за тропическия климат, където процесите на разтваряне са много по-интензивни. Ти добре ме подсетка, като някакви приказки за късто образуването там, но това ще е по-нататък при капчовите процеси.
Са, дефиниция, кари, това са видими форми, затова те могат да бъдат характерни само за голи повърхности, скални. Или поне частично покрити с почва, когато са в почвата, не може да говорим за кари, защото те не се виждат просто, иначе не че не са там. На практика някои кароподобни форми също ще се развиват и под почвата, без да се виждат, нали? Но когато се видят, те са кари, иначе ги наричаме криптокари, т.е. скрити кари. И те се намират под повърхността. Така. Сега, това са морски кари, които са доста характерни по форма. Най-типичните морски кари се развиват над активните скали, които се обливат от морските вълни. Или от пръските най-вече на морето. Сега, химическата реакция на калцитно разтваряне или карбонатно разтваряне се нарича на български това нещо. Обикновено основният компонент, който се разтваря в карстовите скали, е калцит карбонат. По действие на въглеродния двуокис и водата, той преминава в разтворима форма, но всъщност двувалентен калци и хидрокарбонатна група. Това е правата реакция на разтваряне и всъщност в тази форма калци е мобилен и така пътува вътре в скалите. Съответно, понеже това зависи от въглеродния двуокис, този процес, интензивността му зависи от парциалното налягане на въглеродния двуокис. И въобще зависи от налягането, по което водата вътре в скалата, тя се намира под хидростатично налягане, като 10 метра воден стълб е равен на една атмосфера. Всъщност и това води до по-интензивното разтваряне на скалите. Когато излезе на повърхността, този разтвор става обратен процес, става изпарение на въглеродния двуокис и съответно се образуват вторичните форми. Сега има и некарбонатно разтваряне, като тук италианците специално са наблегвали на разтварянето от сероводородна киселина, която се съдържа в някои от водите. И това е уравнението, по което не се образува всъщност сяна киселина, която разтваря скалите. Такова нещо се получава и при окисление на сулфидни минерали в скалите, особено в рудни райони, където има рудата обикновено с сулфиди. Най-често са железни сулфиди, затова са дадени реакциите с железен сулфид. Има и друго некарбонатно разтваряне, което е много интензивно, това е от органични киселини. Като самите органични киселини са продукти частично на фотосинтезата, тези са фулвокиселини, които се отделят от корените, и хумусни киселини, които са в резултат на разлагането на хумуса. А сега, окислението на сулфидите, то отделя киселина и това води сарна. Това води до мобилизиране на някои много интересни, необичайни минерали. Това е гранит, това е олорен сулфид всъщност, който виждате тук. Сега, спелеогенезис в карбонатни скали. Йо де Вале, също мой приятел и съавтор, с още двама мои хора, Пауло Форти и Леонардо Пичини. Така, тук те правят един разбор на карстовите учени след Втората световна война. Тези двамата тиквеници може да ги видите в моя фейсбук, защото са ми приятели. Като
те са действително с едни от най-допринеслите, освен Дерек Форд, за който ви казах, този пич е Арт Палмър, който е американски професор и винаги усмихнат. И един път го гледах по телевизията и се опитваше да се прави сериозен и трябва да ви кажа, че ме напушваше смях, защото никога не мога да го видиш на живо по този начин. Той е геолог също Кастов и те всъщност в много голяма степен тия лица допринесли за развитието на изследването на кастовите процеси. Тези, които са със сино, всичките са ми приятели, познати разни. Сега, структура и морфология на карстовите системи на Леонардо Пичини, като виждате една голяма пещера. Сега, едно от най-важните неща, по които се развиват пещерите, но всъщност те са често пъти определящи на формата на пещерите, това са пукнатините. Пукнатините, като те могат да бъдат хоризонтални и вертикални, и там, където се пресичат хоризонталните и вертикалните пукнатини, там се разтваря най-бързо и най-силно всъщност скалата. И както виждате, това са форми, това са вертикални средове на развитие на пещери. Това е много типично. Тук даже се дали такова нещо. Това е мрамор, който е срязан от кариера и се вижда, че в действителност развитието на карста по пукнатините върви точно така, както се го дали на схемата, като тази, понеже отдалече не се вижда, това е за скали с висока пропускливост на водата, това е със средна пропускливост и това е при ниска пропускливост на скалите. Там обикновено се образуват главно вертикални пропасти. Така, това е геометрията на водозбора, която не е много съществена върху образуването. Това нещо, което тук е дадено със сино, това е водното ниво или нивото на почвени води, също се нарича водно огледало. На български, като тази част от пещерата се развива под водата, тази се развива над водата. Това тук е вече непроницаемата скала, водоопора, така наречения. И вече в зависимост от колебанията на тези води, обикновено има образуване на пещерни галерии, точно на това ниво, където е в момента нивото на почвената вода, там така ти реки и така нататък. Сега тук на тази картинка е показана еволюцията на карста, значи това е старо ниво на окръстяване, където преди много години е имало течаща вода и там е образувана пещера всъщност. След което имаме много бързо спадане на нивото на водоопора, което обикновено става в резултат на издигане на целия район тектонско. И това е сегашното ниво на почвената вода. Това е една схема на оттока повърхностния. Това е водоопора. На пещерната система. Така, ненаситената зона или зона на аерация, както се нарича на български, това е тази зона, която не е запълнена с вода. Горната част се нарича епикарст, която се състои от интензивно напукана част, която поглъща инфилтрационните води. Инфилтрационна вода, това е дъждовна вода, която се пусна през скалите. Това е зона на трансфер или на пренос, където водата върви по пукнатини и се движи много бързо. Това са неактивни зони, които това са посилни места, където са текли реки. И това е зоната на отток в момента, в която тече водата.
Така, това е осцилационна зона или епифреатична. Това е място, където има колебание на нивото на подпочвената вода. Когато има много дъждове, водата се дига и се държи на едно ниво. След това спада, още тук имаме много активно врязване на пещерата в дълбочина. По време на големи валежи, горния лимит на тази зона може да се повиши с десетки метри и водата може да залее напълно галерии, които иначе са пълни с въздух, и това нещо е опасно, ако има хора в галериите, тогава става много страшно. Имаме такива случаи в България. Това е зоната, която преатична зона се нарича. Това е зона, която е изпълнена с вода, т.е. тук има подводни пещери всъщност, където проникването става само с акваланги и изключително опасна работа. Смята се за една от най-опасните човешки дейности. Проникване в водни пещери всъщност. Така, сега идваме до най-интересната част, поне най-красивата. Това са вторични пещерни образования. Тази презентация, написана от Пауло Форти, който също беше президент на Международния съюз по спелеология, идвал е 3 пъти в България, 2 пъти заради мене. Много близък мой приятел, голям симпатяга. И специална гордост за мен е, че първия слайд в неговата презентация е всъщност една моя снимка. Макар че образец е нова България, той е на един руснак от някъде на източния край на Азия и образеца ми беше даден от Дерек Форд от Канада и аз направих тази снимка. Това, което е интересно, тук се виждат много ясно слоевете вътре на образуване на този натек. И това, което за мен беше много учудващо, че Пауло Форти дава една доста странна дефиниция за спелеотем, като твърди, че това описва седиметна скала, която е отложена от скалата и която показва повече или по-малко очевидна слоестост или ивици, които показват етапите от растежа на това образование. Това не е общо приетата дефиниция за спелеотем. Спелеотем като цяло съвпада с нашата дефиниция за вторично пещерно образование. Българската терминология вторично образование, това са всички минерални образования в пещерите, отложени след образуването на пещерата, чието произход е свързан с изтваряне и вторично отлагане на скалообразуващите минерали. В 95% от случаите вторичните образования са изградени от калцит и арагонит. Това са калциев карбонат, двете модификации кристални. Следващия по честота е гипса, но това ще говоря по-нататък. Какво е това? Пръщен копия. А? Не като пещерно образование. Сталактит ли? А как се образува сталактит? Отгоре надолу. От капчук. От капчук, точно. Какво беше прав? Сталактит се образува от капеща вода, а това няма как да се образува. Характерно за сталактитите е, че имат кух канал вътре или поне някога са имали това нещо. Това са два кристала всъщност. Два кристала калцит, които са сраснали. Това образование специално има специален термин в българската литература. Това се нарича кристалитит. И така. Вижте какво пише за кристалитита. Едрокристален коралит. Това, че е коралит, вече не е верно.
единствено днешно образование е еврокристално, изградено от малко наброй наблюдаващи се с просто око кристали. Скоби червението образование от змеева дупка. Това нещо от змеева дупка е червено образование. На всичкото отгоре, тук ще се върна един слайд назад. Ако щете, вярвайте, това нещо е прозрачно. Ако му светнеш в единия край, то почва да свети цялото. Защото това всъщност са два монокристала, които са слепени. А има някои, които са като мечове и са 50 см дълги, е толкова. Които са просто удължени кристали, много уникални. Пак змеева дупка. Змеева дупка, да. Врачански вулкан. Ходил ли си? Да, там до барките, ама... Много трудно се намира, иначе е страхотна пещера. 50 метра пропуск абсолютно и след това почва една хоризонтална част. И най-вероятно тия образования са се образували толкова еврокристални заради постоянната температура. Защото тя реално е циркулацията на въздуха. Сега, като форми на вторични пещерни образования и процеси, които ги образуват, от капеща вода се образуват сталактити, солдестрол, това са целични сталактити. Дърпери и сталагмити, това са най-обичайните. И също така натечно образование, което на английски се нарича флоустон. Сега в българската терминология не е много прието, но аз ги наричам натици. Това е русизъм, но като цяло много ясно характеризира происхода на тези образования. Следващата група, това са такива образувани от течаща вода, това са кори, също така могат да бъдат сталатоми. Това са колони, всъщност да страснали сталатити, сталагмит. Също така и пещерно мляко, което на английски се нарича moon milk, т.е. лунно мляко, не знам защо. То обикновено е с консистенцията на сирене крема, не мляко, много рядко като мляко. То е образувано от много древни кристалчета, които може да се видят с пръв око. Това се нарича криптокристални образование и даже това го пише и в терминологията, но ще стигнем и до това. Много интересно е, че някои вторично образование може да се образуват в най-различни процеси. Специално пещерното мляко може да се образува и от вода. Това е този клас. От тази група са пещерните бисери, коралитите. От изпарение се образуват пещерната юрка, която се образува на повърхността на застинала вода в езерата и след това като спадне езерото и се получават им корички като юрка. Много специфични образования са хеликтитите, за тях ще говорим малко по-късно. Те имат също куп канал вътре, само че той е 40 микрона. Не се вижда, те се образуват от капилярна движение на водата, както и някои други. И също така, последния процес, това е кондензация на вода, който също е много интересен и това ще го видим. Сега, в българската терминология има един термин синтър. Какво пише в терминологията? Значи, по смисъл всички вторични образования в пещерите са синтери. У нас е въведен от Трантеев 1962 година като термин за преградите на синтровите езера, езерца и планички, но се употребява самостоятелно като също така и като обяснително прилагателно. Синтрово езеро, синтрово легенче и така нататък. Това всъщност идва от немския термин синтер, който съответства на вторично образование. Ето ви хелектити, това са образования, които се образуват от капиляри. Хелектита идва от хелио слънце и основното за него е, че не му пукла гравитацията, по тази причина сочи във всички страни, както виждате тук.
клончета, които се казват нагоре, надолу и настрани. Движението на водата, което ги образува, е по капиляри. И затова гравитацията не им въздейства и те се образуват в най-различни посоки. Добре, това ще рече, че всъщност те просто са съвсем тясни тунелчета. Въпреки да, всичко да, има да. Тунелче вътре. Има кул канал, който е 40 микрона, колкото един косъм, това може и по-тълните, но обикновено това е дебелината на човешкия косъм. Мерил съм с микроскоп, съм си играл даже. Да, работа. Сега това нещо, как се казва според вас? За това ли? Не, това. Не, не, не. Аз съм покънки. Не съм покънки. Значи това са гипсови рози. Това представляват всъщност точно като рози си. Тук не се вижда много, но това са такива ламели. Т.е. плоски кристали, които са от гипс и са под различен ъгъл. Една като друга, иначе като го гледате така, да, коралитите имат такава форма. Приблизително, само че са кръгли. А това нещо какво е? Къде ли? А? Къде ли? Да, във Фейсбук има се и... Имаше и отговор. И Жар Птицата беше дал някакъв отговор, който е приблизителен. Отговор му беше пещерна, каменна вата, но не е баш. Някой видал ли е такова нещо в българските пещери? Това са косми на някакво животно. Стригано. Камено яд, яд. Значи това се нарича пещерна коса на английски. Да, това е камено. Действително, това са вискери се наричат. Това са много силно удължени кристали, които те са с дебелината на човешки косъм. Горе-долу това е към 5 см цялото образование. Аз съм виждал само един път такова нещо и то не само в една пещера, а само един път, смисъл, че днеска го има, утре го няма. Това нещо е в класа сезонни минерали. Причината е, че се разтварят, както това, което ви казах за Италия. Като състав това нещо е английска сол, която се употребява за разхлабване. Като минерал се нарича епсомит, магнезиев сулфат със 7 молекули кристализационна вода. Това, че само един път съм го виждал, е, че просто това нещо съществува в много... много малки граници на влажност. Трябва да е много сухо от пещерата, но ако е прекалено сухо, това става на прахът, като е прахът. При което си губи една молекула кристализационна вода и се образува хексахидрид, който го прави на прах. По принцип такъв тип образования може от гипс да се образуват, но в България не са известни гипсови такива кристали. Ето още един такъв, пак по същото нещо, пак по същото време. Това означава, че се образува в определен сезон и в определени части на пещера. Точно така. И то не е във всяка пещера, понеже това е сулфат и то е магнезия сулфат, той не може да се образува тук така в каста. Самия механизъм на образуване е следния. Тази пещера е в мина, всъщност. Истинска пещера в истинска мина. И в горната част на мината водата, железния сулфит се окислил, станал железен сулфит на сулфат, който е разтворим. Т.е. образува се сярна киселина, която е разтворила скалата, която съдържа 2% магнези само. Но понеже калциев сулфат е много по-слабо разтворим, това е гипса, той се отложи в горните части на пещерата и това нещо останало в разтвора. И едно лято, когато беше много сухо, просто този разтвор се е наситил до такава степен, че изкристализирал минерала. Това е историята. По принцип този тип образования са много интересни като индикатори за уродяване близо. Всъщност затова във Фейсбука това, което ми беше отговорил Митко Пълнов, е, че това нещо го е видял в минна галерия всъщност. Аз съм ходил там, до мен се сети къде е. Причината
И това, което е много интересно, че там също се образува по същия механизъм. Това не, не е коя да е пещера. Ето ви го пещерното мляко. Това нещо може да се образува от много минерали. И по никакъв начин не може да се различи. Какво пише на български? Да, голяма част от пещерното мляко е биогенно. Значи, в интерес на истината, много от неорганичните минерали в пещерите се оказва, че се образуват от органични процеси, включително микроби. Даже в момента това е изключително интересна и бързо развиваща се област на науката и това е топ на спелеологията в момента, е микробиологията, как влияе върху процесите в образуване на разни неща в пещерите. И разтваряне на пещери, минерали и така нататък. Така, какво пише в нашата терминология? Пещено мляко. Определен тип агрегати, представляващи криптокристална, това значи с криптокристална, т.е. само с микроскоп може да се види кристали, маса, с вариращо съдържание на вода обикновено, бял или жълтеникав цвят и разнообразен минерален състав, най-често калцит. Известни са подобни образования, изградени от редица редки и недостатъчно изучени минерали. В интерес на истината, това нещо може да се разбере като минерала само с рентгеноструктурен анализ или химически анализ, но така по външен вид случва. Да, това е като сирене крема, точно. Само въпрос, обаче има и други кристалчетите, пак ли се водят част от... Не, не, това, са си, това е аргонит, което се вижда там. То не е, не е пещено мляко. Пещеното мляко е това, което е като не се виждат кристали, скрито кристали. А като пещено сирене, такова нещо има ли? Не, то няма като термин, но това е пещено мляко. Пещено мляко. Да, то като изсъхне, става на сирене. Аз съм конкретно в барката 14 на дъното имаше доста голяма буца, която точно като хванеше като гъба. Да, пихтиясто е, да, точно, но това е на разсечно, да. Това е едно като, като буца. Ама става ли като мезе за ракия? Носи става, ракия става. Ами виж какво, аз трябва да ти кажа, че сиренето, което си купуваш в магазина, голяма част от него по химически състав е точно дихожа. Това е с калция в карбонат, криптокристален, нали? Така че... Сега, алтодит, значи това е една форма, в която на вторични пещерни образования, в която има разлика между съвременното разбиране, терминологията и това, което е било, когато е писана българската терминология, така че това е една от причините да трябва да ремонтираме тази терминология. Какво пише там? Или това са образования цветя. Съществуват две определения. Първо, обикновено с частичен дастелопит, че човек периодично остава потопен в малко синтрове за акцес на постоянно ниво. Ще видите и такова нещо. На върха се отлагат повече калциево вещество. Когато кристализацията е обилна, по-едри кристали се образуват удебелявания, подобни на цъфнала роза, анемония, по-така. Второ, разцепени извити в страни от един център, обикновено мономинерални махлисти агрегати. Вещерите най-често, това са гипсови цветя. Сега, според международната терминология, това не е верно. Значи, антодит, това означава кристали, не кристали, а образования, които са табличата, т.е. те са като пръчки и идват от един център, както е тук. Това е антодит. При това... А това също ли беше като това, което беше до млякото, до мумилк?
Това ли беше образование, което беше? Не, значи това са кристали просто. Вижте ги, да. Не е точно такова. Сега, това нещо, което виждате от дясната страна, изглежда много като тази дефиниция, само че това вече не се нарича антодит. Това се нарича на български просто аргонитова друза, на английски се нарича фростворк. Причината е, че всъщност тези кристали не са тъпочатия, са остри. Това са аргонитови кристали, иначе изглежда като форма по едно и също. Това нещо е сталактит, който е бил потопен действително с вода. Това е... Отгоре има два вида кристали, аз го гледах специално, има калцитови кристали, върху които има аргонитови кристали, а това е пещено мляко, което е като прах. Тоест, тук има няколко вида кристали. Това са аргонитови кристали от аргонитовата зала в пещерата Духата. Те са доста големи, такива плачета са. По покрива, това са също фростворк, според тази класификация. Сега пещерни бисери, това е структурата на един пещерен бисер. Виждате, че вътре има много зони на нарастване, включено на дърво. Обикновено пещерните бисери се образуват, когато една песъчинка или някакво друго древно нещо попадне под капеща вода и тя започва да го върти всъщност в такива етажни ямчи. И при това този тип бисери, които виждате тук, се наричат на български поцеланови бисери. Те са лъскави, изглеждат наистина като истински бисери. Те се шлифоват в резултат на това въртене всъщност. Най-големият бисер се оказва, че всъщност от центъра му се намира глава на гризач на някаква мишка. Той е толкова голям, това за което съм чувал. Този е 34 мм, който също е много голямо нещо. Колко парче. Бай, големи капки трябва да се довъртят този бисер. Еми, да. Сигурно теко някакво да Еми, теко е много здраве. Да. Ма те разрязали ли са колко? Не са направили с един сандаш. Значи тези са разрязани, да. Не, този с главата на гризача. Да, да, са разрязани. Значи... А за колко време се образува относителното плазма различно, ама все пак... Много различно, да. Много различно, значи сега за самите бисери не знам някой конкретно да ги изследва, но за сталактитите изследвано и сталагмити и скоростта е от 1 мм до 1 микрон. Това е, значи, това е 1000 пъти разлика. Много различно. Зависи от много. За колко време? За една година. За една година. Но, иначе сталактити целищни могат да растат и 10 см за една година. В НДК, например, но е много такива в един момент. Особено на повърхността. А ще водят ли се всъщност наистина за сталактити? Те са сталактити, да. Те са също като в пещерите, той по-лезе реално, той е, там има варовик и той се разтваря и така си. Карбонизация на бетона. Това са, да. Това е като изкуство на пещера. Това нещо, което виждате тук са свещници. Това е синтровото мазе в Духата. И духата си, да. Духата си, това нещо е било пълно с вода всъщност. И в основата на тези сталагмити се образува на бедрата. Това е всъщност сталактит, това е колона. Сега, това специално го снимах за вас. Като ходих на последния път, дец си щупи главата, да. Да го кажем, в темната дупка на лакатник. Тя обикновено изглежда много скучна, мръсна, прашна и корени още, но ние бяхме наградени с тази невероятна гледка, като ходихме. Ето още една такава. Това са ледени сталагмити. Тук може да видите даже газово-теченско включение. Това са тези поясници в тях.
А хубави ли лекцията? Да. Така. Това е следващата презентация на италианците, пак за, за вторичните пещи на образование. Това страшно красиво образование няма да намерите, може и цял живот да не видите син аргонит като този. Това са много редки образовани и сега тук ще си кажем няколко приказки защо стават сини, зелени и така нататък. Това са пак лавови сталактити, за които споменахме, които са образувани от капане на лава. Сега цвета на сталактитите, значи на времето се е смятало, че те са оцветени изключително неорганични примеси, но по-детайлното изследване показва, че всъщност в повечето случаи са причината за различните цветове са органични примеси, които най-често се срещат. Нали? Има някои много реки, които наистина са неорганични, но в много от случаите. Синият от какъв фан? Значи синия химикал е мед обикновено. Сега ще ги видим всички. Ето ги факторите, които засягат цвета на сталактитите, които са разделени в 4 групи. Значи органични съединения, метални иони, пигментиращи, т.е. осветяващи съединения и последното, тук не е много правилно написано, това са цветни центри, се наричат на български тези. Това са дефекти на кристалната решетка. Сега металните иони. За много години, както казах, се е смятало, че те са единствената причина за цвета. Всъщност, в повечето случаи металните иони отцветяват образованията, когато те се намират в пещери, които са свързани с уродяване или хидротермална дейност, или пещери в мини. Тези пещери специално са изключително интересни от минералогическа гледна точка. Това са главно довалентни метални иони, които заместват калция в кристалната решетка и предизвикват отцветяване. Кристалната решетка на аргонита много по-добре бива заместван калциевия ион, отколкото в калците, защото те е по-рехава като цяло, по-голям атомния радиус. Ето ви причините. Значи кобалта може да даде розово или синьо оцветяване, хрома може да даде тъмно-синьо, особено в силикатите, мангана може да даде розово оцветяване. Той дава също и черно оцветяване, ако е четиривалентен. Има едно такива абсолютно черно образование, те са манганов двуокис обикновено или разни негови деривати. Двуалентната мед дава страхотни сини, зелено-сини или зелени цветове. И никела, който също дава тъмно-жълто в кръците или зелено в арагоните на светляване. Тези според мен са медни примеси тук, главно. А оловото, защо ли прескочи? Това е никел. Оловото, това е толкова. То няма цветни минерали, не е цветен център. Значи това според мен не е това грешка, което е писано вътре. Няма документирано. Значи олово има в аргонит много често. Даже има в пещерите, в някои пещери има цирусит, който е оловен карбонат, който е до структура на аргонита. Нали, но в всички случаи то е безцветно. Това нещо е никел, което предизвиква това зелено оцветяване, фантастично са в тези образования. Това са френски пещери. Сега, вторични образования и научни изследвания, някакви приписки. Това е нещо страшно интересно, което го работи Павло Форти. Ако видите сталагмит, който има такава странна
странно сменяне на посоката на растеж на сталагмита. Това със сигурност е свързано с деформация на земната кора, защото сталагмита винаги расте нагоре. Той расте от капеща вода и по тази причина винаги оста на растеж на сталагмита сочи нагоре. Ако има такова мърдане на оста, каквото тук се забелязва на много места, това е свързано просто с отместване на тектонската плоча, в повечето случаи с земетресения. И това нещо може да се датира, примерно като планета Тросо и датирате, ако има такива методи за абсолютно датиране. И така се прави конструкция. Изключително интересно е това нещо. Това е един италиански сталагмит, по който аз съм работил с тези монаци, Андреа Грусалто и още една голяма компания. Тук се прави най-различни изследвания. Тези дупки са за образци за изотопен анализ. Също така датиране се прави с радиовъглероден анализ, с уран-ториум датиране, много често се използва в пещерите, електронна спинна резонанс, и в България сме правили такова нещо, и луминесценцията. Това е пак същия образец, който имаше по-напред в една презентация на Пауло Форти. Какво е писал той тук за луминесценцията и датирането до видиме? Когато луминесценцията се активира с ултравиолет или още по-добре с лазерен източник, е възможно да се определи концентрацията на фулгови и хумусни киселини в тези слоеве. Всъщност, макар че в този случай това са неограничени, но няма значение, не съм го казал. Чрез измерване на относителния интензитет на тяхното излъчване, така е възможно да се конструира хронологията на вторичното образование в голям детайл, която е свързана с слънчеви цикли или с средната годишна температура. Това, между другото, този метод е разработен от нас оригинално и в момента се използва от много хора по света. Това е пак един мой резултат, който е напъкнал в тенасната презентация. Това е разпределението на интензитета на луминесценция по оста на растеж. Това тук по тази ос е, това са пиксели, т.е. измервания, всъщност по едно съвпадение, едно измерване една година, тук като образец сега са 1500 години. И това, което е писал Павло тук, теоретичната чувствителност на този метод позволява датиране с точност 24 часа. Което е малко изхвърляне, но теоретично да, окей, съгласен съм с него. В действителност обаче има много фактори, които пречат на точността и за това това не позволява такава прецизност на определяне на интервалите. В интерес на истината стигнали сме до една година. Това, което виждате тук, са годишни ивици на растеж на образованието. Тук да се вижда един кристал, това е възможността му. Това реално не мога да го видите с просто око. Това нещо се вижда само луминесценция. Т.е. това е под ултравиолет, се облъчва един срез от сталактит и тогава се вижда това нещо. Един професор от Норвегия го нарече ивиците на Шопов на мое име. Това нещо, което се използва за датиране. В интерес на истината не е още прият този термин, но има няколко публикации, в които се използва. Това, което виждате тук, всъщност това е този образец, от който е вера на тази графика, където видяхте преди това. Той е от Канада. 1500 години Расъл, датиране много точно, с радиовъглеродно датиране и с тази годишна зоналност, която се вижда. Този другия от пещерата Coldwater Cave, Айова, стъкотен образец. Той е като стъкло просто вътре. Това е сталагмит срез, двустранно полиран. И тук най-известният от всички тези, този от Духовата България, и за него National Geographic направи един филм.
най-големият проблем на който беше да завреме водещия, защото той има клаустрофобия, да го завреме в пещерата и също камерата на National Geography, която е доста масивна, ще видите. Това е оператора, това е режисьора, духовата е символа, и това е болест клаустрофобията. Да, ето камерата, която трябваше да бъде карана в духовата. Там още входа се лази, сигурно всички вие сте минавали оттам и знаете за какво става дума. Това е Мара Златко, която не знам защо гледа турбата вместо фотоапарата тук. Този филм го има в YouTube, който иска мога да го гледа. Софи Върхейган, също моя колежка и приятелка, идва в България един път и довлекахме. Тя е жена на Серж Делаби, който също тук е съучастник. Това е шефа на Белгийската федерация, който беше в България. Това е пак една моя снимка. Това всъщност е художествено произведение, направено от две снимки. Това нещо, горните крила са фосфоресценция. Това е един срез от пещерата Джуъл Кейв, Южна Дакота, е толкова голям, който носи запис за 2 милиона години. Това нещо се е расло в продължение на 2 милиона години непрекъснато. И всъщност тази зонамост, която виждате тук, това са ледникови и междуледникови периоди, които са записани вътре. Долното крило, това е флуоресценция, т.е. това е светене по време на самото облъчване. Това, което свети вътре, са фулво и хумусни кисени, които идват от почвата и се носят от водата, която го образува това нещо. Този образец е расъл с няколко микрона в година скорост. Всъщност, този кристал в центъра, този прясен там, той не е пещерен, но това е кристал кълцит, който... Добре, значи да го разбирам, че това, което изглежда като годишен пръстен, не е една година, а е някаква епоха. Това е епоха, в този случай да. Значи тези предишните снимки, което беше с многото ивици, това са годишни ивици, това е с микроскоп правило. Да. А това е снимка на целия образец. Да, но става въпрос, че това не е годишен... Не. За една година, не са годишни. Тръбаната бяла ивица е за няколко десетки или години образование. Да, точно така. Да, се оказа, че има и субгодишни ивици, сезонни, които са при много големи увеличения. Има образец, който е с рекордна разделителна способност на 6 часа на измерване. Всъщност на Павлово там сигурно му е дошла идеята, че може с точно до 24 часа да се дотира. В него се виждат сезонни вариации. Там най-късият цикъл, т.е. най-късото време на продължителност на образуване на такава ивица е 14 дена. Това е половината от периода на въртене на Слънцето, ако не ще си. Чак там стигат тия неща, но те не са толкова ясно дефинирани. Той изглежда като един бър такъв и малки пичета по него. Не е същото, което е пушка. Има ли начин, ако стрежим да разберем дали това е годишен пръстен? Не, или... това трябва да се датира. Значи това нещо, да кажем, този образец, той е на Берекфорд, е надупчен тук на 10 места и това е датирано, особено той е датиране, там знаем е, всъщност, че това не се отлично. Че не се отлично. Да. А как се датират периодите от време? Мисля, дали става това за годишни или за... За датиране. За датиране. Датиране. Значи задължително трябва да има абсолютно датиране. Иначе просто човек може да се излъжи. Аз даже имам един много голям майтап с един страшно известен американски професор, който е слънце на слънцата в Станфорд университет професор. Роналд Брасуел се казва, който приживе е имал някаква обсерватория на него име Станфордски университет. Та той изследва циклите в едни такива образования в Австралия, които се наричат ритмити, които той е смятал, че ивиците са годишни, а то се оказа от дневни часа. Нали, при което един вагон с публикации отива в кофата, защото няма датиране. Специално при сталактитите те не са расли толкова дълго, не са толкова дърти. Докато ние образования, те са били на 60 милиона години, примерно, и там датиране на един период от няколко години е изключителен проблем вече. Там
даже не си спомням какъв начин са доказали, че това всъщност са дневни цикли, а не са годишни. А как се взема проба за датирането? Значи има различни методи, който е дърводелския, който го използваха в Канада с една заболекарска бургия с борчи. Да. Нали. А най-финният метод, който съм използвал е, има едни триончета за дърворезба много фини, даже за метал, които то е всъщност като ножовка, да. Само че трион е едно желязо, което е опънато и има много малки зъби. Значи това е една десета от милиметра дебело. И с него следваш една зона. Mm-hmm. Видимо, нали? Това е най-добрият начин. Май въпрос е как се датират определените, нали, не как го пробиваш, а как метода, самите рингове, да. Дали е с карбон. Значи уранториалното датиране, ще кажа каква е философията. Урана, всичките му соли, както натрия, например, са разтворими, както готварската сол. И той го има навсякъде, и в тебе, и в мене, и в себе, и във всички останали. Uh-huh. Нали, има го в марулите, има го в хляба и така нататък. Карбон. Да. В момента, в който урана се утри вътре в образованието, той почва да се разпада радиоактивно, много бавно, при което се образува тори. Тория, пък всичките му соли са неразтворими. И той просто не излиза от този образец. Като се вземе един слой от това нещо, се разтваря първо и след това се пуска през сонда с ионообменна смола и след това се мери съдържанието на уран и на тори, на изотопите с масспектрометър. Нали, вече в зависимост от това какъв масспектрометър използваш, това е ТИМС, така наречен твърдотелна масспектрометрия или йонно ion coupled плазма. Йонно куплирана плазма. Това е най-прецизният метод. А другия начин е радиовъглероден, но там има много големи проблеми, които са свързани с биохимията. Нали, не че не мога да го датираш, датираш го, обаче аз съм датирал вода, която капа в момента и излиза, че ще се образува след 5000 години. Нали, което е там обедни сметки, които се правят, които не се корени. Но това е много дълга приказка и сложна. В принцип датирането си е голяма такова. Да, тук пише кой го е правил този слайд. Да. Същия този всъщност образец е използван в тази... А това е две различни образци? Това е едно и също нещо. Не. Значи, това е флуоресценция, която е обърнато огледало. Ага. Това е долното крило. А това е флуоресценция, която е обърнато огледало. Къде ще ми намерите това нещо? Ами тази дебела книга, която е на нашия най-голям диалог, академик Тодор Николов, и се казва «Глобални изменения на климатите в историята на Земята». И той ме помоли да му дам тази снимка и кога писах тук луминесцентен ефект на органичен материал и инфилтриран в 1,7 см в разрез на натечница от цит. Флуоресценция в ляво и фосфоресценция в дяло, вдясно вариациите в цвета на луминесценцията на органиката се дължат на промените на растителното съобщество, обитаващо над пещерата по време на прехода между ледникови и междуледникови климат, което е абсолютно коректно. Ти ли си му помогна да го напиша? Той го е преписал в моя статия просто, нали, но го е преписал много интелигентно. Значи, макар че това е много възрастен, е изключителен учен, наистина. И книгата е много добра. Тя още се намира по книжарниците. Там са сумирани от всички многобройни методи за изследване на климатите в миналото най-доброто. Това нещо е изключително ценно, който иска мога да му изпратя тази енциклопедия. Тя е с размерите на дипломатическо куфърче. Най-доброто, което е правено в тази област, не че аз имам с нея, но е така дебела е. Наистина топ експертите в света по карстите пещери се е писали. Енциклопедия на пещерите и пещерните науки имаме на PDF просто, така че ако искате, това е много добро. Аз още взето гледах да чопвам снимки от където докопвам, слагайки максимално малко
други мои снимки. Това са две от илюстрациите в тази енциклопедия. Това вече сте ми гледали. Това е по-интересно. Това е пак фосфоресценция, но това е хидротермален калцит вече. Който е такъв голям кристал. И е от Карварът с щастите. Това е пак светенето му, което е това е хидротермален калцит и това е много характерно за хидротермалните минерали. Това са също хидротермални кристали, те са порасли под този натек, който е пеперудата правила от него. Това е пак от пещерата Джулоке в Южна Дакота. Това е нискотемпературен хидротермален калцит, такива големи парчета. Като пръсти изглеждат тези кристали точно. Това нещо на английски се нарича Dogtooth Spar. Има в пещерите такива, хидротермалните пещери. Но всъщност това нещо е изключително красиво. Това е леден кристал, е толкова голям. Това е в пещера в Кроснес Пас, който е в скалистия планина на 2700 метра на морска височина. Там температурата средногодишната е под нулата. Това нещо съм го снимал през юли месец, когато навънка температурата е над нулата, но като влезе мокрия въздух в пещерата, понеже там е под нулата температурата и кондензира влагата под формата на скелетни кристали, както е този. Цялата пещера изглежда като приказките, значи цялата е обсипана с такива кристали, стените им, ледени, които са фантастични, просто. Подобно нещо и в Австрия също е намирано, но е доста голяма рядкост. Значи това нещо, за да го намерите, трябва просто средната годишна температура да е под нулата. Евентуално в България би могло да има такива в пещерите на Вихрен, да кажем, ако се влезе в някоя галерия, те в момента са запушени от ледници, само че вода, която е замръзнала и не може да се влезе. И там от много години се опитах да влезат пещерняците, но успешно до сега. Тези две снимки са в една друга енциклопедия, тази също има на файла. Не точно тази, но е един вариант. Тя също е огромна, американска енциклопедия е това. Това нещо, което виждате тук, е много известно. Тази снимка е публикувана над 10 пъти по целия свят на разни постери и си има собствено име. Това са топките на Явор. Така ги наричат в нашия факултет. Това е официалното име от заместник-деканката дадено. Много ме. Да, това беше един от коментарите. Един доцент пита, ама вика, що са толкова много? След това викам, що са и зелени на всичкото дава да го взема? Това е фосфоресценция на пещерни бисери, всъщност. Тези са мъчки, те са милиметрови. Но снимката изглежда много ефектна и човек се чуди какво е. Това са две други илюстрации в тази енциклопедия. Това е една огромна галерия в Куева де Лерка в Испания. Това са огромни сталактити и многобройни. Тук има в тази зала има страшно много такива. Това е сталагмит голям. Това нещо е светене на един хидротермален калцит. Това е българска пещера вече. Това червеното е хидротермалния калцит. Това отгоре е покрито с вторична минерализация пещерна, при ниска температура образувана. Това е също една много забележителна книга. Тази не мога да ви изпратя, защото не съществува в цифров вид. Пещерните минерали на света, също енциклопедия, също американска, в която аз съм написал една глава и съответно имам тези три снимки. Това са пак хидротермални кристали, пак от Карлоградската пещера, тези. Това, което свети синьо, е нефтено включение всъщност. Тези снимки може да се използват за търсене на нефт. Това е едно много интересно образование, това е актинит.
може би единствената находка в света, в една българска пещера и той на всичкото отгоре е аморфен. Тоест той не е кристален, ами е като разтопено стъкло, и така изглежда всъщност. А сега, гипсовите пещерни цветя, те изглеждат като живи. Тук е дадена една схема как се образуват. Те се образуват като шприц, като шприцовани, като растат в основата си. И понеже растат с различна скорост, с различните стени, се огъват кристалите. Това са всъщност отделни кристали, които виждате тук. И също така, често пъти се разцепват и наистина изглеждат като живи цветя, на практика са гипс. И в България има такива. Така, ето ви е калцевата реакция. Това е реакцията на образуване на калциев карбонат вторичен, всъщност чрез дегазиране, отделяне на въглероден двуокис. Това ли е причината, примерно в кубета, където затворени от вода, да има въглероден двуокис? Да, това е причината всъщност. Въглеродният двуокис е разтворен във водата, понеже тя е под високо налягане. Примерно ако ти е 100 метра пещерата отгоре скалата, вътре водата се намира под 10 атмосфери налягане. В момента, в който излезе на повърхността, пада налягането и въглеродният двуокис веднага почва да се отделя, отлагайки калция като калция карбонат, т.е. всичките тези вторични образования, той се отделя. И вече, ако е затворена система, се натрупва. Да. Това е причината. Това в действителност е много опасно, защото въглеродният двуокис не мирише и не се усеща. Сега е една експедиция, всъщност последната, където загинаха двама плевенчани в Лужката Мара. Да, имаше такова нещо. Това е много опасно и всъщност е хубаво по тая причина да си носите кеприт или запалка като себе. А тук се отделя и вода въпреки. Да, защото като запалите кибрита или запалката, ако ви гасна пламъка, има въглероден двуокис и бягайте бързо, защото просто... Въпросът е, тук се отделя и вода някъде, поне ли ни липсва? В реакцията, да. Да, се отделя, да. Водородния... Да, ама то вода в пещерите има колко ще ще. Така че не ни интересува. На реакцията. Така, химически отложения, това пак са минерали. Това е калцит, което го виждате. Това е моя снимка, само че не от пещера. Това е от една практика по минералогия, на която ходихме. И това нещо го изкопатам един от асистентите и го снимах. Но тук виждате наистина един отделен кристал калцит, как изглежда. И се изкопа го откъде? Ами това го изкопахме от едни вулкански скали в Зотоли, се казва, близо до Лучилград. Mm-hmm. Това е толкова малко всъщност кристалчето, yeah. Но фантастично върху едни иглести кристали. Mm-hmm. Виси, това е свободен кристал, се нарича в минералогията, т.е. свободно образуван. Сега процесите на образуване на минерали в пещерите са многобройни и няма да се спирам на тях, особено. Това нещо е много интересно. Това е сигурен белег за хидротермална пещера. Това е кварц. Кварца се образува само при температури над 60, даже да не кажа 100 градуса от воден раствор. Т.е. това е сигурен белег, че пещерата се образува от долу нагоре. Което също е сигурен белег, че тази пещера може да е безкрайно дълбока. Нали, това нещо от пещерата пропаста Алеко, която се намира в Пирин, която е служила за добив на руда още от римско време. И понеже тя е изцяло вертикална, като са добивали рудата, камънаците и всичките, които падат на дъното и тя непрекъснато се запълва и запълва. Така че на практика тази пещера може да е повече от 1 км дълбока, но просто е запълнена с павета, разни пъчети от копания. И ще стане в предходните части ли са?
Ами не, някъде е нищо. Надолу? Не, не, надолу си. Не са там в Джейд Бърти планината надолу в Алеко. Може би вече аз мисля, че са, значи аз мисля, че са някъде в самия отвес. Всеки случай, аз като излязах от там, дрехите ми бяха наразени на финни лентички, защото там камина се катери, както знаеш. И просто от такива кристали всичко беше сразено. Е, такива. 4-5 см е този специално. Централния. А тези лещовидните кристали, примерно в ягодина има и големи такива, те термални ли са или... Не. Това са... значи термални кристали, хидротермална дейност, аз поне съм видел само там в България. И там има всъщност оловно уродяване, това са копали римляните. Там има галенит. Възможно ли е те кристали сега да са замазали, да не се вижда? Защото напълно там... възможно е, да. Напълно възможно е. То тук се вижда, това е калц. Да, защото ако наистина са толкова големи, аз се мисля, че бих ги забелязвал в тази пещера, нали? Съм ходил, ще ми направи впечатление, нали? Защото все пак, нали? Там много интересно да видиш кварцов кристал в пещера. Е, да, много необичайно. Да. Определено. Нали аз в България само там съм виждал такива хубави кристали кварци. То направи изглежда като геода. Но тя е много очукана точно заради това. Да, трябва да се наблюдава, да го очаквам. Това са тук минерализации в вулкански пещери, там също е много специфични. Те избягаха прилепарите. Кой вид прилепи са най-важни за пещерите? Акащите. Позна! Не тези, които акат, а тези, които най-много акат. А, видях точно прилепи. Да. Точно време. Точно ви обяснявам, че най-важни за пещерите са тези прилепи, които най-много акат. Сега ще видите защо. Какво е това според вас? Лайн. Почти. Само, че няма нищо органично в него. Значи това някой прилеп е срал върху една вулканска пещера и главното му, понеже много агресивно е реагирало с скалата и се образува тук една камара минерали. Като този, който е най-отгоре, това е розов, забелязвате. И аз като го видях, това се планирах много, защото предположих, че това е цинабарит, който изглежда точно по такъв начин и е безумно токсичен, живачен сулфид по състав. Само, че това се оказа пурпурит, който е манганов фосфат всъщност, а това бялото е нюберит, което е калциев фосфат. Като фосфатите в пещерите по принцип са в резултат на реакция на прилепното гуано с скалата. Прилепното гуано е изключително агресивно, и също може да доведе до образуване на цели галери. Между другото има един остров, който основният му приход на икономиката е продажба на прилепно гуано. Острова си казва, хапо знаете как. Гуан. Гуанако. Хем гуано, хем ако. Еми така е да се каже, така се работи в прилепно пещери. Минералогия с противогаз. Значи аз специално съм изследвал минералите в прилепната пещера и трябва да ви кажа, че там смърди наистина потресаващо на амоняк. Сега, главната минерализация е една от най-сложните минерализации в пещерни среди. Като в повечето случаи в тази минерализация участват микроорганизмите, т.е. това е една доста сложна работа. Сега, класифицирайки пещерните минерали, аз въведох един клас гуаногенни минерали, т.е. минерали, които се образуват в резултат на взаимодействие на главното с скалите. И както виждате, това са само в България намерени 12 различни минерала. Като повечето от тях са много редки, някои от тях са намирани само един път в пещера. Тук има даже един органичен минерал, ацетамид, който е от прилепната пещера, в Родопите.
Това е една схема на процесите. Няма да се спираме. Така. Периодичност на образуване на пещерни минерали. Най-разтворимите съединения първо се образуват при взаимодействието на гланото с скелетни, с другите материали. Тук първо се образуват органичните съединения, след това нитрати и хлориди, след това сулфати, след това окиси и хидрокиси, най-накрая фосфатите. Всичките тези се образуват от гланото. И най-накрая, това е до сега какво е правено в пещерите. Това, което се прави в момента всъщност като изследване, това се прави най-вече от международни програми, като те водят до най-съществен напредък в изследванията на пещерите. И тук ще ви кажа с няколко думи за действащите програми. Значи, първата програма, която е на IGCP, така наречената, геоложка корелационна програма на Международния съюз по науки за Земята и на ЮНЕСКО. Има една, която от тези програми, която е свързана с пещери и карста. Тя най-вече с карст, но в нея участват много пещерняци. Тук като погледнем списъка на лидерите на програмата, практически всички са пещерняци. С какво се занимава тази програма? Значи тя е съвместно начинание на ЮНЕСКО и на Международния съюз по геоложки науки. И целта на проекта е да се увеличи и да се подобри глобалното разбиране на карста и водните ресурси и тяхното въздействие върху екологичното здраве и върху човешките проблеми. И по-пещерни са естествено програмите на Международния съюз по спелеология. Като в момента има две действащи програми. Първата от тях се нарича Международна програма методи за дистанционно намиране на пещерите. Тя е изключително насочена към пещерняци и към намиране на пещери. Ръководи се от двама персонажа, които тук ги виждате. Целта на проекта е да се открият неизвестни пещери и пещери в труднодостъпни райони и тя ще бъде изключително полезна за разширяване на пещерното дело в нови региони. По този начин науката ще помогне за развитието на проучването на пещерите. Тази програма се състои от следните етапи. Те са 4 етапа. Първият етап е оптимизиране на техниката на повърхността и калибриране, калибрирането и на картирани пещери. След това е монтиране на наблюдателни инструменти на безпилотни самолети и хеликоптери за намиране на пещери от небето. Следва монтиране на наблюдателни инструменти на микросателити и последния стадий е най-интересен. Предлагане на НАСА да използва тази техника за търсене на пещери на Марс. Значи търсенето на пещери на Марс е изключително важно, защото астронавтите като отидат там, ако няма пещери, ще умрат от убийствената космическа радиация. Защото Марс, първо, магнитното му поле е много по-слабо от земното и второ, атмосферата му е много по-тънка. Така че това е много сериозен проект. И даже след 2 месеца ще докладвам на един конгрес по космически мисии тая работа точно. Последния етап. Това нещо се прави с термовизионна камера. Ето ви резултатите. Това е под на една пещера, която виждате тук. Това е изображението с термовизионна камера. Всъщност това нещо е градуирано в температури. В основата на метода е това, че температурата на въздуха в пещерите е равна на средната годишна температура и особено когато е студено навънка, много ясно се вижда горещия въздух, който излиза от пещерите, който е това нещо, което виждаме тук. Както виждате, разликата в температурите тук е... Добре, на Марс не би ли трябвало да бъде тогава обратно? Навънка е студено зимата. Къде на Марс?
на избора за Марс. На Марс е супер студено, да. Ага, и пещерите пак трябва да са. Значи на Марс денонощните колебания на температурата са 120 градуса по Целзий. От ден до нощ. Можеш ли си го представиш това нещо? Нали, като средната температура е, да кажем, ако най-високата е 0, макар че тя е отрицателна, най-ниската е минус 120 градуса, средната е минус 60. И като си при минус 120, като те лъхне една жега при минус 60 градуса от пещерата, направо ще кипнеш. И това нещо, термовизионната камера ще го вижда като стоите гледай. Това нещо е тествано и от самолет. Значи това е ръхода на една пещера, която е известна. Това е от 300 метра височина снима, но това е от 1 км. Така че методът е изключително ефективен и ние смятаме да го разработваме доста мащабно с помощта на дронове. В момента имаме един проект в проектите за центрове за върхови постижения, който точно това ще прави. Очакваме финансиране в момента да накупим малко техника. Сега втората международна програма на Международния пещерен съюз се казва Международна програма по пещерни изследвания, която се води отново от мен и от един италянец, Бон Джованни го наричам аз, Джованни Бадино се нарича, но всъщност който е най-големият експерт по пещерни климат в света. Целта на тази програма е установяване на връзка между изследванията на местния климат, подземните води и инфилтрацията през местващата скала, карстовата хидрогеология и хидрохимия, пещерния климат, пещерната микробиология, текстурата на пещерните натеци и качеството на записите в тях. И получаване на нови резултати, които могат да се получат само чрез прилагане на всички тези изследвания върху една пещера. Това нещо се оказва, че до момента въобще не е правилно. В смисъл, има различни пещери, на които са изследвани с всеки от тези методи, но няма нито една, на която да има комплексна картина и реално да знаем точно какво става от момента, в който капне капката вода, до момента, който излезе от сталактита и образува съответния запис, който може да мерим след това. И това нещо изисква много мащабно сътрудничество. В момента има 60 члена от 12 страни тая програма. И това нещо смятаме да го развиваме и в бъдеще. От 27 страни са всъщност 65 човека от 5 континента. И това накрая е използване на пещерите за различни цели. Това е една пещера, която е използвана за водохранилище, намира се в Иран. Тази гигантска статуя е 10 метра висока и държи склона на пещерата. Това се казва Шепур Кей, паметник на ЮНЕСКО е тази пещера. Най-интересното е, че когато иранците ме водиха там, въобще не ми казаха за тази статуя. Казаха, много интересна пещера има, ла да видиш. Аз като видях това нещо, катериш 1 км баир, отвесен, и стигаш и го виждаш това и направо беше невероятно усещането. Това е гигантска статуя. Между другото нещо друго е интересно да бъдете, това е на колана по пич. Това са мартеници. Това е много характерно още за тази династия в Иран и се оказа, че иранците също като нас имат мартеници. Даже ми обясниха символиката. Червеното било за мир и щастие, пък бялото било за спокойствие. Не бялото било за мир и спокойствие, червеното за здраве и щастие. И най-накрая благодарности на международния проект, който ни даде възможност да видим тези прекрасни неща. Нашите италянски колеги и Международния съюз по спелеология, който е в основата на целият този проект. Всичките тези презентации италянските ги има, 57 на брой на свободен достъп. Някой, ако се интересува, мога да го пратя линка. Също така голяма част от литературата
пещери, която е на български и голяма част от английската е качена на сайта на Химко. Също, ако се интересувате, мога да ви пратя линк от там и да си ги сваляте, включително и цялата терминология на карста. В България сега там има и записки за курса за пещеняк, специално тези, които са в карстовата част, карстовите форми са много потопни. Тая презентация в момента се снима на видеозапис и ще бъде качена в YouTube. Освен това ще опитаме и самата презентация да я качим на PDF, без коментарите няма да е толкова полезна, колкото е на видеозаписа. И сега имате думата за въпроси всякакви, сега ви е паднало. Да. Защо сте били с тези италианците? Аз работих половин година в Италианския институт по спелеология. И тогава ходихме напред и назад. Не мога да кажа, че съм посетил голяма част от техните пещери. Те имат огромно количество пещери и голямо разнообразие. Имат вулкански пещери, това действащи вулкани. Имат гипсов карст също, това, което в България го нямаме въобще. Ние нямаме и действащи вулкани, разбира се, нашите вулкански пещери са палеовулкански, всъщност, така че те са не толкова атрактивни. Така че в Италия, освен това, спелеологията е страшно развита. Там на годишната конвенция се събират по 3500 пещерняка. Така че там нещата са много така активни, много разнообразни, много добре развити, много отдавна правят тези изследвания. Имат институт по спелеология, който е най-стария университет в света, университета на Болония, и това е към катедрата по науки за земята. Там професор беше Павло Форти, който се пенсионира, след него е Йоде Вале, също наш приятел. Така че, освен това, те имат най-голямата библиотека в света на пещери. Даже имат устава на първото българско пещерно дружество, което преди 90 години почти. Там го видях, аз тук не го бях виждал, но библиотеката там си бяха чували си. Да не ги наведа. Да. Има ли някакви подръчни материали по някакъв начин да казваш, нали, понеже без изследване на точно кой кристал, какво е направен, може трудно да разбереш смисъл какъв тип е. Смисъл, значи, само по формата. Възможно е, възможно е по формата да го разбереш. Най-честите, значи 95% от пещерните минерали са калцитира гранит. Те се различават много по форми, тези заоблени образования обикновено са от калцит. Ага. Рагонитът образува само едни иглести кристали, които просто може да има хелектит, който е образуван от рагонит, но в него се виждат такива кристали просто директно. Тоест по формата е най-лесен. Да. Така че по формите тези два минерала се отличават на 100%. Също гипса, неговата структура е пластична и той затова образува такива огънати кристали, като пещерните цветя. Така че гипса също доста лесно се идентифицира. Това са основното количество минерали. Обаче в пещерите се срещат към 200 минерала, някои от които само в една пещера, голяма рядкост са. И тези, които са като пещерно мляко, няма как да ги определиш. Тези, на които им се виждат формите на кристалите, може. При това има цяла група минерали, които са разтворими. Това са нитратите, даже калиевата селитра по време на гражданската война в щатите е добивана в пещера, в Мамонтовата пещера. И тя е гуаногенна на практика. Тоест там е имало много огромни колони и прилипи някога си. И в резултат на това са се натрупали залежи от калиев нитрат и калиевата селитра. От нея се прави черния въпрос. Да. Има
също кристали, готварска, каменна сол всъщност, халит в пещерите. Те са кубични, много силно се различават. От другите, още някои минерали се определят по външни белези, но голямата част от редките минерали многото ми се определят. Те образуват и много, много тънки налепи често пъти и въобще някакви много идиотски образования. Ясно. А не може да се дължи наличието на селебодолът в български пещери? Ами това са пак термални води. Ако си забелязал, примерно, във Варна гореща вода... Не, аз в Родопите ми се е случвало, една стъпалките се казва, и там има огромни количества гуано и ужасно мирише на селеводород. Ами селеводород и от гуаното също се образува. Да, обаче в други дупки никъде не е имало. Значи има кисело гуано, има алкално гуано, това зависи от прилепите. Това аз не мога да го кажа, но не знам дали прилепарите могат да го кажат. Химическият състав на гуаното много силно варира. Зависи какво се яли, може би, или кълбица, или да не знам това вече. В други пещери са същия вид прилепи. Вътре не е нищо такова, не сме намирали. Ами той при хората е същото. А има ли някаква геоложка причина, т.е. за не е причината от главната? Не, значи няма механизъм, по който да се отделя селеводород от самата скала. Добре, аз имам един въпрос, който е доста близък до природата на пещерняка и е свързан с глината. Да. Мисля, има ли изследвания, защото няма пещера, в която да не е. Малко са пещерите, където не може да се. Да, са мали души. Да. Просто последното ни ходене в Рушма на втория етаж направи впечатление, че отгоре до долу всичко е в глина, включително и образованията, като на изчупени образованията се вижда, че вътре си е калцит, в смисъл, който, т.е. глината се появила в последствие. И този ред на мисли как. Има ли изследвания как глината реално се появява в пещерите и как? Значи аз веднага ще отговоря. Механизмът е много прост. Това е неразтворимата част от скалата. Нали, при разтварянето неразтворимата част образува глина и въобще седимента, който е в пещерата. В този случай, значи, когато някакви образования са покрити с глина, това значи, че се е наводнила пещерата и просто глината е довлечена с водата и е седиментирала. Нали, просто водата е размътила, глината обикновено е много дребни кристалчета всъщност. Нали, даже те са криптокристални наистина, като пещерно признаване често пъти. Но то не е вторичен минерал, това е първичен всъщност. Глината е седимент, който е оловяга. Той не е образуван обикновено в пещерата, просто е остатък. Има доста изследвания и тема посетите за нещо друго, което е много интересно. Археолозите, специално тези, които се занимават с праисторията, като правят екскурсии, правят скулни срезове и ги използват за стратиграфия. И като правиха разкопки в темната дупка, намериха един толкова дебел слой от вулканска пепел. И просто се оказва, че в някакъв момент така се е движила водата вътре в пещерата, че се е завихрила някакси и там точно се е отърнала дебел слой. И всъщност се оказва, че големи изригване на вулкани изхвърлят голямо количество, тя е много древна, тя е от 10 до 40 микрона парчета стъкло вулканско, което отива в стратосферата и след това се отаява. Нали? И даже има такива изследвания, след това се заинтересувах, има някои вулкани, като Кракатал, например, който
вулканска пепла от него се намира в цяла Европа. Нали, има някои, които са били по-близо, но това е много интересно и по някой път в Италия, например, ги използват тези слове за датиране, даже в морските сондажи. Обикновено тая пепел изглежда, за разлика от нормалната глина, сива съвсем така, безцветна. Тя на практика е стъкло. Стъкловидна маса, така че това нещо също е нещо интересно, но това вече е свързано с един метод. Аз си спомням, че някъде бях чел за една руска експедиция, съветска експедиция, която точно в такива отлагания пещери търси частици от метеорити. Защото всъщност се облича. Да, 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 също е интересно. Значи метеорити най-добре се намират всъщност на Антарктида. Понеже там, където е, има перманентен лед, няма никакви скали, нали, като видиш някакъв камък, то е метеорит. Даже самото течене на леда ги събира в някакви джобове. Да, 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 да. Там ходиш и ги вадиш. Отделно има някакви хора от полумерките, които това се препитава, търсят метеорити, метеортърсачи и продават. Има и колекционери, така че има и пазар. А има ли теории за тази вулканска пепла, какъв е генезисът и специално за вулканищата? Ами аз знам, че има някакви публикации на един професор геолог, но в интерес на истината няма идея. Значи това нещо, за да има идея, трябва да се намери същия слой в няколко места в България, да се види размера на вулканската пепел. Ако е много различен, това означава, че отлиза вулкан. Ако е един и същ, това значи, че е някакъв вулкан, който е на майната си. Просто по-едрите частици се седиментират по-наблизо до вулкана, докато по-древните по-надалече. И това е което, по което може да се сигурно къде има. Дали, в Италия те са исторически документирани и просто там, като направиш един сондаж, примерно тия морските сондажи, те вадат той като тинен морски седимент. И вътре се виждат, примерно, знае се, че 3 години поредно Етна е изригнал и това, като виждат 3 съседни слоя, ясно, че тогава, примерно, по разпределението вътре се разбира, но тук, разбира се, има голям проблем при седиментите, че скоростта на седиментация не е постоянно обикновена, така че малко е слабочко. Дали, но пък те могат да се датират с термолуминесцентно датиране. Има такъв метод, който по дефектите, които се образуват, могат да се отбиват. Така се датира и керамика. България някой занимава ли се с нещо изследване? Археолозите. Само те. Мисля, геолог. Не, не, геолози. Значи има един, който е горе-долу геолог, това е Васко Попов. Той е всъщност микропалеонтолог. Той търси разни горички. Е, макропалеонтолог е. Е, макропалеонтолог е. Не, Васко. Да. Общо взето е. Сега аз копор китови кокали, например, това за мен е макър, докато него е микропалеонтологията е микроорганизми. Е, да, да, микроорганизми. Не, не, той е за малки организми, да, прав си. Той е човекът, който се занимава най-силното. Той търси главно такива разни костици, такива работи. Иначе геолози, аз даже не знам, има такива да се занимава. Има един всъщност, който той не е в София, има вероятно го срещаме. Тодор Кръстев, той от Варна, но май не знам, Добрич ли работи, нека е там един-два пъти се го срещал. Този човек, той се занимава с палеокарста. Даже е написал една много голяма глава за палеокарста в България. Има палеокарст, той е точно специалист по тия работи. Седиментите точно. Thank you.
Еми, ако няма други въпроси, да приключваме и да хващаме по една бири, да продължаваме с въпросите. Мерси много.